Едно – разпространение на микроорганизмите във въздуха. Къпков път. При кашляне, кихане и говор се отделят къпчици слюнка и слуз, които съдържат бактерии или вируси. Къпките са тежки и падат на кратко разстояние 1-2 метра. Това е основният начин за разпространение на респираторни инфекции. Аерозолен път. Малки частици, съдържащи микроорганизми, могат да останат във въздуха за дълго време. Дишането на тези частици води до инфекция в дихателните пътища. Пренасяне върху прахови частици. Някои бактерии и вируси се прикрегат към прах и се пренася при въздушни течения. Това е особено важно за устойчиви микроорганизми, които могат да оцелеят извън организма. 2. Как навлизат в организма и заразяват клетките. Микроорганизмите попадат в дихателните пътища чрез вдишване. Там те се свързват с специфични молекули по клетъчната повърхност. Вирусите вкарват своя генетичен материал в клетката и я подчиняват, като я карат да произвежда нови вируси. Бактериите се прикрегят към клетките. Някои проникват вътре и използват клетъчните ресурси за размножаване. Размножаването им уврежда клетките и води до симптоми на инфекцията. 3. Как да се предпазим? Хигиена на ръцете, миене със сапун или използване на дезинфектант намалява контактното пренасяне. Проветляване. Свежият въздух намалява концентрацията на вируси и бактерии. Маски намаляват вдишването на къпчици и аерозоли. Избягване на близък контакт с болни ограничава риска от къпков път. Ваксини активират имунната система срещу специфични микроорганизми. Поддържане на имунитета. Сън, хранене, физическа активност. 4. Видове вируси. ХИВ, хепатит Б, вирус на ебола, аденовирус, грипен вирус, вирус на Б.С., бактериофаг, папиломавирус, ротавирус, херпес вирус. 5. Интересни факти за вирусите. ХИВ – вирус, който атакува имунната система и може да доведе до спин. Хепатит Б – вирус, който засага черния дроб и причинява възпаление, понякога хронично увреждане. Вирус на ебола причинява тежка хеморагична треска, често с много висока смъртност. Аденовирус причинява настинки, възпаление на очите, инфекции на дихателните пътища и стомашно-чревни инфекции. Грипен вирус причинява сезонен грип, води до висока температура, болки в тялото и кашлица. Вирус на Б.С. заразява нервната система. Почти винаги е смъртоносен, ако не се приложи навременно лечение след ухапване. Бактериофаг вирус, който заразява бактерии и ги унищожава. Използва се и в научни изследвания. Папиломавирус или HPV причинява брадавици и може да доведе до рак на маточната шийка или други видове рак. Ротавирус причинява тежка диария и повръщане, най-често при малки деца. Херпес вирус причинява херпеси по устните, гениталиите или тялото и остава латентен в организма.